Кой ти плати да дойдеш тук? Кой ти плати да дойдеш? Колко пари взе да дойдеш тук? Колко пари взе? Колко пари взе, ми кажи? Пиян си! Пиян си! Пиян бе! Пиян бе странник! Неблагодарник! Погледни се с това шише! Не съм благодарен, няма да ви благодаря. Ти си неблагодарник! Ти си неблагодарник! Продажник и неблагодарник! Той на работа и си върши. Провокатор! Боли си пи бирата,